Знаете ли, че вярата плаши Сатана? Яков 2.19 ни казва, че бесовете вярват и треперят. Сатана, главният демон, началника на демоните, е най-страхливото същество. Както всички демони, така и самият Сатана състоят се от страх и са страхливи същества. Преди години бях изкушаван да се страхувам от една заплаха и тогава аз се молех и като се молех, Бог ми говори, даде ми откровение. Това, което Бог ми комуникира, беше следното. Дяволът не би могъл да се опитва да ти дава страх, ако той самия не се страхуваше. Защото той не може да дава нещо, което той самия няма. И понеже той самия е дух на страх, той се страхува, той е измъчван, той е най-нещастното и най-измъчваното същество и затова се опитва да вкара страх в хората. Докато Бог, бидейки Бог на вяра, бидейки Бог на мир, от това, което има в сърцето си, това дава на нас. И затова Бог не ни дава страх, защото Той няма страх. Бог е пълен с вяра, с увереност, с смелост, ако искате, с мир, с радост. И от това, което има в сърцето си, това ни дава на нас. Така че нашия Бог, Той не е страхлив Бог. Бог е Бог на вярата, Бог е Бог на смелостта, а дявола е страхливец. И като деца на Бога ни участваме в Неговия дух. Бог не ни е дал дух на страх, а ни е дал дух на сила, на любов и на себевладение. Божия народ няма дух на страх. Божия народ има дух на сила, на любов и на себевладение. Не трябва да позволяваме на страха да действа в живота ни. И славната свобода от страха ще дойде в живота ти, когато ти разбереш, че действайки във вяра, вярата плаши Сатана. Стоейки във вяра, не само че анулираш страха, но внасяш смут и тормоз в сърцето на врага, защото той знае за силата на вярата и знае, че не може да направи нищо срещу вярата. Вярата е сила, която Бог ни дава, за да имаме победа и да имаме защита. Но вярата има, освен защитен аспект, има и нападателен аспект. Ние воюваме с оръжията на правдата в лявата ръка за защита, това е щита на вярата, но също в дясната ръка за нападение. Това е меча на духа, който е Божието слово, изговорено в вяра. И като християни е добре да си зададем въпроса какъв е нашия менталитет или каква е нашата позиция. Ние жертвата ли сме или сме ловеца? Ние атакуваните ли сме или сме атакуващите? Ние в защита и в обсада ли сме и в отстъпление ли сме или ние сме тези, които нападаме, напредваме, триумфираме и побеждаваме? Кой се защитава? Ти се защитаваш от дявола или дявола се защитава от тебе? Кой от кого се страхува? Църквата се страхува от враговете, от демоните или църквата е тази, която всява страх сред демоните? Кой използва оръжия? Църквата ли използва оръжия срещу врага или врага използва оръжия срещу църквата? Кой е преследвача и кой е преследвания? Ние ли сме преследваните или ние сме преследвачите? И аз съм забелязал, че сред много християни има такъв менталитет, такова мислене, че ние сме жертвите, ние сме тези, които са атакувани, ние сме тези, които се нуждаят да се защитават, но Божието Слово ни представя точно обратното. Божието Слово казва, че нашите оръжия са мощни и врага не може да устои срещу нашите оръжия. Така че моля те, прегледай си менталитета, прегледай си говоренето, промени си менталитета според Божието Слово и мисли както Бог мисли. Бог е настъпателен.